внимание, дами и господа, слагаме Нивелация пускаме нивелация на бордюрите. Дай го направо е те насам него, а? Да. Айде, боче, няма време. Зрителите чакат да направим бордюрите. Да. Господа, сега ще ги спустим. Сега ще ги монтирам. Няма да притесняваш. Тук са работите, които са смели сръчни. Фантастико педел английски бол. Няма проблем. Тук направо автоматик слага. Автоматик. Кола автоматик, виждали? Да. Така е, в неделя се работи така. Няма какво да допълня повече. Така ще е. Тук са най-избраните майстори от Бургаски регион. Чакай малко, чакай. Защо да чакам? Няма какво да чакам. Всичко си е готово просто. Просто е перфект. Е така. Не. Сори. Айде, господа, давайте. Айде, судете. Бирата разляхме, дами господа. В неделя е така времето. Бирата. Духай. Виж как му е да духай. Гърла. Давайте, момчета, давайте. Няма кой вече да се спам. Дай, Емиле. Дай първо да изхарям бужурите. И тогава да се е такова. Ти полиш, както му е реда. Допълни с нещо. Ти виж, да вземеш количката. Значи колко колички има там?